И сега отново се връщаме към бедствието в село Каравелово. Мъж и жена на 90 годишна възраст са блокирани на втория етаж на къща. Входът и целият първи етаж са затрупани от дървета, които водата е завлякла. Напряката ни връзка е техен роднина Стефани Тодорова, която ще ни разкаже малко по-подробно какво точно се случва. Здравейте, Стефани. Разкажете, моля ви, малко повече подробности. Здравейте. Тук ситуацията е доста тежка. Възрастните ни хора, близки роднини са на втория етаж, няма как да излезнат. Сега ще ви покажа за какво става на въпрос. Това тук е предния ни вход. Няма как да се излезне, положението наистина е сериозно. Вижда се ето тук докъде е била водата. Вътре всичко е под вода. Само да ви покажа и централния отпред. Една секунда. Тук е доста тежко, няма път. Това е частта в село Каравелово, квартала, която напълно е откъсната. Няма как да се дойде до тук. Ето, виждат се тук и коли. Това са на нашите комшии, тук колите. Ето тук, това е входа, няма как да ги изкараме, те са трудно подвижни. Щетите са огромни. А вие нямате и физически достъп до възрастните си роднини, така ли? Ами, много трудно. Влезнахме през една врата, тук се вижда всичко е в тиня. Вратите едва се отварят, не знам изобщо, тук има тераса, не знам как ще ги изкараме. Обадихте ли се на пожарната или на военните, които разбирам, че са в селото? На пожарната, на военните, които са тук, на спасителните екипи, на кметицата на селото. Чакаме да намерим някакъв вариант, защото те просто няма как да останат тук. Не за тях, няма какво да правят тук. Аз ви разбирам, какво ви отговориха хората, от които сте потърсили помощ? Военните, пожарната, ще дойдат ли скоро? Ами, аз още вчера звънях точно в пика на бедствието. Нямало как да се дойде до тук, защото тук всичко е било вода. Времето беше ужасно, нямаше как да дойде хеликоптер. Просто не знам, нямам конкретен отговор, кога точно ще могат да дойдат, какво точно ще може да се направи. В какво състояние... Ето тук е минавала реката. Да, Стефани, в какво състояние са възрастните ви роднини? Спокойни ли са? Имат ли вода най-малкото, ако не и храна? Сега им донесохме храна и вода. Не са много спокойни. Не знам дори дали са тук на тераста, може да се видят, но не, не са. В лошо здравословно състояние са. Те са по на 90-92 години. Мъж и жена. Пият лекарства, нямат лекарства в момента. Нищо. Мисля, че трябва да бъдат прегледани от лекар. Трябва да се намери някакъв начин да се дойде до тук. И не са само те. Надолу има още къщи. Затрупани напълно. Казахте, че снощи е било много критично. Вярно ли е, че наистина е имало ваши съседи, съселени, които са скачали от къщите, за да се спасят? Да. Сега мога даже пряко да говоря с един от тях. Ето ги хората, от тук са ги изкарали, са скочили от тази къща, от покрива, са скочили долу в реката, която е била, отдолу има гараж, покатерили се по него и са отишли просто от другите комшии малко по-нависоко. Защото тяхната къща, виждате докъде е била водата, какво е било. Ето. Да, виждам. От тук назад се открива още една ужасна гледка. Тук имаше пристройка, имаше къща, която в момента я няма. Ето, може да видите. Това е човека, който вчера е прескочил от едната къща до другата. Ето, виждате, тук имаше пристройки, няма нищо. Стефани... Тези хора тук ги евакуираха вчера. Да, какво е вашето обяснение? Защо снощната буря е нанесла толкова сериозни щети на селото? Каква е причината за това? Не знам каква е причината, но не знам кой ще бъде отговорен за това. Не... Да, въпросът за отговорността, разбира се, винаги стои по-скоро във въпроса ми. Подтекстът беше дали дъжда е бил наистина толкова силен, колкото видяхме снощи на кадрите, или имало са някакви неуредици в самото село, непочистени дерета, лошо укрепени постройки, които лесно са рухнали под силния дъжд. Но така или иначе, разбира се, въпросът с отговорността остава, този въпрос стои и ще продължим да го задаваме.